Здравейте, приятели, и добре дошли в новия влог. Нямаше ме известно време, понеже се подготвя за изпитната сесия. Вече ми минаха повечето изпити, остават ми 2 в понеделник и вторник. Днес е неделя, така че до 2 дена съм се отървала и това. Започнах нова работа, в понеделник ми е първия работен ден, така че ще ви взема с мен през цялото това изживяване. Но по-важното, днес ще ходим на разходка до Панчарево и по-точно до пейката и гледката, която е над цялото езеро, и след това ще ходим до един ресторант, който го от много време иска да отидем. Даже не е ресторант, е по-скоро такава селска механичка в едно село до Панчарево. Така че ще ви взема с мен това как да намерим пейката, защото гледах около 15 клипчета и така не разбрах как да стигна до тази пейка, така че ще сте с нас това приключение. Вече сме готови. Вървим към Пежолина и потегляме. Преди това ще спрем да изтеглим пари и се запитваме към Панчарево. Гого отново не иска да се показва, но само да ви кажа, че вече няма перчем и че лично аз го подстригах. Не се смей. Вече сме тук, паркирахме на Веца Кокаляне. Направо на навигацията ви съветвам да си въведете Веца. То си има паркинг, така че може да си паркирате тук колата и да се разкарвате, понеже първоначално ни прати на един паркинг, който беше само за някакъв ресторант и нямахме право да паркираме там, така че най-добре е да си въведете Веца. Драги приятели, на това се вика парзалка. С Гого общо се парзаляхме додолу. Продължаваме с търсенето на тази прословута панорамна пейка. Не знам дали ще я намерим, надяваме се, но въпреки това е добре разходката. Тук падат някакви камъни. Гого, как се чувстваш? Харесва ли, че разходката? Така стигнахме до гребната база, спортен клуб. Чакай да го почна от начало, че ме разсмея. Така стигнахме до гребната база, ето тук е. И се отказахме, защото вече реално приключва разходката. Не можахме да намерим разклона за пейката. Но и е много заледено и преценихме, че ако трябва да се катерим нагоре, няма да успеем. Така че пак е окей разходка, защото половин час в едната страна, половин час в другата. Разкарахме се малко извън гадния въздух на София, така че сме доволни. Сега вървим към колата и после отиваме на Царска трошия в селото Кокаляне. Гого е много нахилен, как се обяснявам, но за съжаление ще ми се разсърдя, ако го покажа. Нали? Да. Това се видях вече няколко пъти, се казва, че прах е така отзад. Те хората ще го видят и аз. Михо? Ето го е това мишок. За това говоря, че супер много се парзаля. Ето там един човек се парзаляше до края. И малко буксуваме, но всичко е точно. Така, настроихме за Царска трошия. Отиваме да ядем топла супа след студената ни разходка. То всъщност го дава на километър и половина-2 от Веца. Аз помислих, че е това, нещо от този сорт. БНР тръгва и ще се включим от ресторанта. Вече сме в центъра на Кокаляне и ето е Царска трошия. Вижте как са поправили 2025-та. Изобщо работата е много сериозна. Гого тръгна вече. Така, вече наобядвахме се. Като цяло беше много вкусно. Цена-качество се отговаряше.
Единственото, За това качество даже е по-скъпо, че да, беше много хубаво. Традиционна българска кухня, като е сготвено домашно. И какво? Единственият минус беше това, че чакахме много време да ни донесат сметката, но заведението беше пълно и бяха само 3 сервитьори. И да, ако ще ходите, по-хубаво според мен да звъните да се резервирате маси, понеже ние седнахме на единствената свободна маса и след това много хора се отказаха, се върнаха просто, защото нямаше свободни места. И това е. Го да допълниш нещо? не, беше много. Да, го ядеш кимбечова и е много щастлива вече. И души. И трошия, да. Бива да ядеш трошия в царска трошия. Добро утро, приятели, и добре дошли в моите мъки. Часът в момента е... Момент само да ви покажа. Няма се виждате, но е 7 до 10. Станах в 6:30, за да мога да уча за изпита, който е от 10. Да, снощи бях от 10 на работа. И да, много ми е сложен живота. Просто желайте ми успех. След последния клип минаха 3 дена. За тези 3 дена излезнаха резултатите от изпита, за който ви говоря, че станах в 6. Имам 6. Работата ми на окей. Починах се вчера, защото днес и вчера почивам. И днес общо взето чистих и се оправях. Накадрих се косата и след малко отиваме на кино с Ники и Пупи на Гладиатор 2 и ще се включим после с мнение от филма, да ви кажа дали се заслужава. Ето, спиленцата на лукса. Филмът свърши. Много ни хареса. 10 от 10. Да, и имаше киното само... също много ми хареса. Да, беше доста комфортно. Така че 10 точки.